Абре, неуважаеми разпределители на насоченото движение на електрони по проводник. Това нещо стои комата и цял месец. Тъй ли се затваря вратичка? То не е грамотно вратичката да затвори. Аз си мислех, че стои педапанта, па тя била неграмотно затворена. Абе, неуважаеми министри, депутати и прочие. Леле, отдолу се е извадила. То много сложно да я направят. Неуважаеми депутати, министри и прочие. След като нямате акъл, тия майстори да ги накарате да си затварят вратичките достатъчно грамотно, как ще ми въвеждаш евро? А тук това е къща за гости. Виж климатик, втори климатик, трети, четвърти. Колко пари им плащат на тия? Колко пари им плащат на тия, а те нямат акъл да се затворят вратичката? И да забравете, евро ще въвеждате. А не можете тия да ги накарат и да се затварят вратичката. Значи нямаш акъл да ги накараш да се затворят една вратичка, евро ще въвеждаш. А между другото, ако думни, тук ще сприя другата къща, защото татъка пак е къща за гости. А по-нататъка пак е даскалото малък хотел.